Смоги! Само не викай. Не по дръвчетата, не така, защото ще ги щупите. Малки, спи, аз викам като идиот. Нека се Е, това е. Само, че то още... Те стъпват, тъй като се отвърлят. Бе, моля се. не очакват тая просотия да е толкова нашумяла. Много, бе. Ужас. Има си мамо работа. Да, 2 дена. Да викаш, тя тая продава там. Да. Те са недвижими имоти. Изгодни са. Изгодни ня... Тя ни намери 3, от които взехме най-ниският. Но пък най-направен. Ремонтиран. Беше сменена. Поста, аз Смоги. Ево бе, точно. Аз и Дани снимахме клип на паркур, който се абонира да се абонира. Това ли беше препятствието. Аз направих салта, да не правиш салта настрани. Режисьорът е майка ми. Чакай си върча екрана. Ето е майка ми, тя е с гръб. И хора, пак ви казвам, аз съм Огнян Кирилов, Огнян Попов. Абонирайте се и чао, до скоро!